Защо? На колко години си ти? На 6 или 7? А България е на повече от 1300 години. Това прави... Ай, Стояна, влизай вътре. 6 или 7. Преди годините, когато наша България живеели славите. Те били по много племена, разделени. Дошли славяните, които също били разделени. И тогава дошли прабълги. Водел ги кана свърху. Те идвали отдалече от онези. Знамето е било конска опашка на върха на копия. Търсили къде да създадат нова България. Я от това великия хан Ашпарух си открил най-красивото гътче на света, решил, тук ще бъде България. Минало много време, вече няма отраци, нито прабългари, а само българи. И докато има българи, ще има и България. Стихотворение за Аз съм българ. това, че се гордеем, че сме българи. Аз съм българ. Хан казва. Аз съм българ, чието на майка мене е родила. С глупости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам наши планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея всичко. Българско родно, любетача и идея. Аз съм българче, разум и велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на нашето време.